институциите и компаниите, които печелят пари, ние като малка организация, особено ако гледаме, нали, на нас хората, които сме тук, много трудно, да не кажа изобщо, не можем да повлияме директно. Не можем да повлияме индиректно. Нашия подход... Косвено. Да, косвено. Значи тези хора, които изкарват пари от консуматорите, в случая не веганите, зависят от тях, от тяхното потребление. И съответно, за да повлияеме и да повлияеме на страданието, ние трябва да повлияем на консумация. Трябва да се фокусираме върху невеганите. Те са на нашата целева група. Значи не може да накарате Бони да спре да прави колбаси, не веган колбаси. Може да ги накарате да правят веган колбаси. Но може да ги накарате не директно, когато накараме тяхната консуматорска база, техните клиенти да станат вегани. Тогава те ще разберат по търсенето, че тия хора вече са си променили търсенето и съответно компанията ще почне да произвежда нещо друго, така че да продължи да изкарва пари. В България мога да дам пример Верея, те вече имат и растителни млека. Точно. Има някои и тия сами им правят вегански бургери вече, правят фалафели, какви неща. Правят, защото се променя търсенето. Активистските общности, нали, това е третия компонент, това сме ние. Това сме, както ти каза, колектив. И трябва точно по този начин да гледаме. Ние, това, което правим тук, е работа. Работа в полза на животните. Кога вашите колеги в работата, с всички ли колеги във вашата работа се разбират? Не, нали така? Аз лично в моята работа. Късметля. Повечето не. Но дори да не се разбираш, отиваш на работа, защото е нужно. В случай ние правим това нещо, тая работа да правим, за да може да спасим някой животни повече. Това е игра на цифри на нашата работа. Колкото по-активни сме, толкова повече животи спасяваме.